днешният епизод на Криницата ще има скрита една супер кола някъде из Гроув Стрийт. Единственият проблем е, че нямам идея къде е скрит този брутален Nissan GT-R. Също така, за първи път няма да бъда с героя от онлайна ми, а ще бъда преобразен като NPC. Дали ще успеят да ме открият останалите, предстои да разберете. Разбира се, вие ако желаете още епизоди на Криница, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега взимайте пуканките в ръце и ви пожелавам приятно гледане. Раз, два, три, газ. Добре, почвам. Сложил се бронежилетка всичко. Да бе, да, не бой се. Добре, он спира да не ме блъсна. Майко мила. Да не те фърлим някъде. Това ще бъде наистина трудно и доста по-странно от предните криеници, които сме правили до сега. Ехо? Васето, значи е някакво NPC. Чешам се по главата. Въпрос, спотовете, ползват ли тия спирачки, защото ми се струва, не, че седно ме няма. Не, агресивни са, агресивни са, агресивни са, тук да знаеш. Всички карат седно ме няма, просто да ме блъскат. Абсолютно. Да те блъска! Някакво се чалосаха. По принцип, ако караш до тях, мога да завият да те блъснат нарочно. Ох, стоповете обаче! Абе, аз защо ги гледам в лицата, като то... На тая кола стоповете не бачкат нещо. А, ето, работят. Олеле! Олеле! Дебелия тира джия монстъра! Така да е, рейса джия. Все същото. Малко ме забърса. Аз не знам дали дори се опита да ме забележи. Или това е тъпо NPC. Той може да се направи много лесно на тъпо NPC, нищо да не му стане. Той сега и като не ни говори и не казва... Кажи бе, Свадур. Некой с торнадо да профучат току-що? Не знам, аз тук тормозя едно ботче, мисля, че... Някой с автобус да профуча случайно... Ясно. Аз стоя почти на едно място, бе. Какво съм профучал? Тук поне не се предснаят, няма полиция. Това не е Васил. О, да, това поне ще бъде наистина голямо облегчение. Голям плюс. И сега гледате някак си идва. Аз ще направя едно задръстване да видим какво ще стане. Тоест, има една синя кола, дето много ме притеснява, защото ми кара нещо като... Я виж какво червеня дето се измъкна тук да не биде той. Провери го. Вие заедно ли сте двамата? Не, аз просто ходих на монстър. Бате, то сте разкарали, бе? Пак ти задръстване да направи! Леле! Има двама в една кола, не мога да си спамва колега той, нали? Не. Не знам, а той е също... Аре, мръдни, бе! Не се агресирайте, шибани ботове. Единият тук с пикапа май иска да ми прави нещо. Не, това е NPC. Пах, ти наглия, брат! Монстре, той дете ми показа е със между рода. Герайте го, бе! Червеня. Трвуши го! Къде сте? То сте разкарали! Аз държа един трафик тук на да не мърда. На трамвай не го държа. Пах, ти наглия! Ще мине от тук, така че ще го спра. Да! Не! Спряме на първата секунда! За мина, че... Разкарай се, бе! Аз никакви ботове не виждам вече. Никой не се спама. Значи която кола видя, значи е него. Ама аз съм тука! О, аз разбрах. Какъв е шанса вас ето да се дебил ентис? Така, елате тука при мен, елате тука при мен и на влаковите релси, че има една синя кола, не искам да поведи. Идвам. Направо да ви кажа, стрелям по нея. Ааа, не! Не, стреляй директно, защото мога да е твой. Е, тука една синя... Ще видиш. Аха, ето да проверим. Черният ще пътяга в нея. Чакай, ще ритнем. Не, не, шум не бяга. Без иска. Забрай, че не съм смели. Не, не, не е това. Я провери пика... А, не, чакай, не. Това е бот със сигурност. Гей, какво ме бута да е? Ама те не мога да мръдна. Пушам тук всичко. Брат, разкарай се! Брат! А! Е, това май може да. Я вижте то с ретро колата. Я пусни си. Ама не, има. А, чакай, какво беше това, бе? Кой, чакай, кой бута са? Тебе ли те... Аз го бутнах. Чакай, това е много въркващо. Харе, мръдни, бе! Той проверява всичко! Силно не говори между другите. What the fuck, да, те, той не говори, нищо не прави. Ама вие си губите времето в момента. Не знам какво правите, аз ви гледам от 3 часа на кръстовището. Кой стреля, бе? Аз.
Ја провери таму зад има една черна кола, мај за видео што грешно. Аре брат, диме! Еј! Изрод! Добре, ше ме търсите ли? Ше ме търсите ли или да си ходя? Бот, къде знаме кой си? Чакай малко, защо си толкова? Ама аз дори не съм там! А ти откъде знаеш? Добре! Пет минути седя на едно място, брат! И ви чакам да тръгнете, защото... Вие си губите времето! Чакай 5 минути, седиш на едно място и чакаш да тръгнем. Аз те видях още в началото! Ау, леле! Ти да смирам колата. Я се върнете. Чакай сам да смирам колата. Той е с бяла кола, той е с бяла кола. Бяла кола, задръсване си го държавам на трамвай и трябва си. Зато един на събут мина. За синия мол. Да, отиваме към синия мол. Ох, майко! Бак ти бързината си, ей! Най-близката кола да буса ми. Мизерник! Аз бях през цялото време най-отпред. Аз ставам на тази кола, си мисля, че няма как да си ти. О, не ли? Диди! Изпочи му колата, май. Майко мила! Двигател? Имаме ли се днес? Имаме се. Оха, малко. Ау, кота ми изгъс. Едвам, едвам. Той я подскочи. Не. Минава отзад на пожарната шизе. Улиле. Боже, кървя. Задните улички някой подлед. Това е шотлинка. Шотлинка се удари. Не. Държите ли го там? Да. Да, ме. Той не може да такова. Стреля. Не. Ще стреля. А? А не, а пистолет спорен! Не ме гази, бе! Кой е този братен, кой е правилният запутане? Кой е битен, бе? Кой? Къде отиде? Там е! Аз не знам кой е, кой е! Е така в къщата! Чакай сега, значи ти си приятел... Кой е този с бялата тениска? Аз? А не, той е NPC, аз не съм. Някъде тук влезе. Аре, бе, слез, бе! Той чорта не може да слез. Къде очи тума? Бе! Избяга някъде зад пожарната! Някой си... Взимайте, взимайте колите, бързо! Добре. То ми зелек ме видя! Не ми автобуса, бе! Кола! Кола! На главната съм! Някой NPC ти го открадна! Тичай, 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 тичай! Какво? Няма една спряла кола! Пежут моса ти го открадна, ли? Ай, да... Мога ли да взема нея? Мога! Трябва да сменям кола... А той ще знае някъде! Трябва ми кола... Добре! Сивата... А! Открадна кола! Къде? Къде, къде? Не! А! С някаква кола с открит багажник е, някаква дълга. Ръцете ми! Към Франклин, към Франклин. Добре. А! Към Франклин. Герой ми се приби. Виждам го, виждам го! Не го оцелих! Към Гроу Стрит пътува. Да, собствено го настигна. Лили! Боса са, боса са, боса са. Това не беше много добро. Оле! Токи от дръж... Оле, таз кола едва тръгва мъсъл. Не, не, ударих нещо, брат, не знам какво стана, когато не подскочи. Оле, мога стигна, бе. Бърз съм, ама много дрифтим. Питон съм да го стигна. Така. Чортова замина. Норк, ти идваш ли на траваните релси? Той замина. Траваните релси, траваните релси. Колата ми набъртва. Сменям кола. Добре, избягах, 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 избягах бързо към гроу. Траваните още продължава надолу. Добре, идвам. Влаковите пътува. А, той е зад мене, бе! А? О, демит! Колата ми! Какво става тука? Къде сте? Ох, колата ми! Отзаде на това. А, колата ми умря! О, не! Той е с мене. А, стреля! Стреля! Нямам броня, майната ти! О! Ще се скрия! А, какво? Чакай, не съм мъртъв. Мале, не ми извадя. Пистолет? Умря. Пистолет? Не мога да извадя пистолет. Пистолет? Къде сте, бе? Бъкна. Аз дори не знам къде сте. А, what? Не, не, не. Умрех. Не мога да дам. Майко мила. Окей, съживявам се. Долу. Беги! Няма да се измъкнеш. Беги! Моя, защо не се качи, бе? Ей, качи се в колата преди да го загубя, бе. Още бяга към влаковите. Абе, влизай и накараш, бе! Кой е това, дете си го бъркам? Аз съм, бе! Ай, пистолета ми си такова, бе! Ай, загубих. Браво. Монстър е виновен. Аха, аз съм виновен. Аз умрях първи. Да, знам. Това ти си виновен.
Аха. Трябва да танкиш. Вас танких достатъчно, имате време да си извадите пистолетите. Аз не бях презаредил. Аз мога пистолет да извадих един път. Аз съм нинджа! Мале, виж колко тук балас има. Така. Баласи ти бяха любавите, нали? Е, че намерих някакъв турнадо да се движи. Аз съм храст! Бяга, да не... Не, ладно. Разкарайте се от тук. Това е с червена тениска. Един армар да сложим, почти ми го свалиха. Така. Не мога да си я сменя, де. Имаме армар. Той не ли каза, че си избрал няколко педа. Времето ми пак мига на куче. Чакай. Да презаредим само. Окей. Там има някаква розова кола. Абе, брат. Патрона. Васил, пак не говори между другото. Васили, къде си? Здравейте, Сладори. Подготвям се. И ти колко думи каза този клип? 2-3 може би? Не, той се е мютнал за нас. А шо се е мютнал, е? За да не слушаме къде е, бяга, какво говори и какво ще прави. Аз се е мютнал, е. Сега Power Game, ба. Айде е за пикс. Да не този дебела, бе. Брат, няма никакви коли на Grove Street. Виждам. Те, че варете някъде по-нагоре да го видим. Да, аз търса. Оли ли? А, кой е това? Това как го бутнах? Би. Мия мадре. То смешното едва го бутнах и ще къде отиди. Мама мия! Искам да ви кажа, че мисля, че трябва да си вземете по-спортни коли. Що? Ами... Ако се засечем, ще разберете. Добре, къде за се засечем? Ха-ха-ха! Айна майна! Аз ще си карам нормалничко, но все пак. Защо бъде около Франклин, не знае. Вървим доста добре с времето. Прибей! Ей! Ще ми обмърт ушите. Вече 11 минути. Около Франклин. Оле! Аз го намерих. Около Франклин. И бати колата. Къде ми е пистолета? Пистолет ли съм в момента? Не съм ли единствения минус? Добре, с пистолет съм. Аз намерих нещо много хубаво. Тя е своим колана за това, че... А, чакай, бе! Какво остана, монстри? Там... Виждам един ненормално... А, май намерих една синя... GTR-ка... Тряска пора отзад. Ами, май един зелен ме гони! Къде? Здравейте! Това за малко да ме удари... Аз угаснах между другото. Тя се удариха. Моите не ще я запали. Моите не ще я запали. Така. Това е единствения проблем. Колите тук лесно се чупят. Къде е? Към това е. Газ. Синия ма опред, синия до това. Нагоре към... Видяло. Оле-ле! Не ми я чукай! Брат! Миличката ми количка! Вече светна лампата за масло ли, не знам за какво е! Чека! Оле! Пожарна! Видях го! Те там станаха на паприкаш! Лак! Ще бъдеш ли карато? Оле ле! На влаквайте! Това е как се е нашиба... О, как се е стрена толкова бързо на човек? Аз мисля, че по-бавно ще мина. Използвай брейкбол. Това много дрифти. Наляво зави тука. Ау! Шибай. Чека! След на лед. Ще го изтресам. Къде е вето в рупля? Ах, ви откъде сте намерили такива аудита, бе, мизерници? Абе, намери ги. Има до един гараж. Аз не съм с ауди. Ау, явно има. Който ще я запали пък? Не само... Франклин. Такава хубава кола, скрита. Църквата. Емит. Ви пред църквата. Моята те кара на две гуми. Двигателя вече свети, то много лошо свети. Ще излезе на тръмените да спи Франклин. Иде извън зоната, минава зад мотерите. Това не е извън зоната. А, да, не е извън зоната. Мисля, че ще излезеш просто там. Къде е? Ще излезе на червената бензиностанция. Ето го, обърна. Излезе си и си обърна. Ей, ми кола набра! Аре, лека, падни!
Падна ли? Добре, зад него съм още. Франклин, отзад сме още, на рел сте излезе. За тебе е. За този пък. Може да му реагираш. Айде! Леле, двигателя! Двигателя остана на много малко! Крепи мощте! Се, идвам! Твоя как е жив, бе? Залепен с дупки! Добър, добре, че не можеш да караш. Пази ме! Пази ме, дърво! Не ме опази. Айде! Кво има мен? О, има дупка долу! Ще мина ли през тази дупка? Здравей! Има проблем! Не мога да изляза! Ма къде? Той ще правил се отгоре! Ама аз бъгнах! Къде има се? Аз не мога да мръдна! А, излязох! Излязох! Къде си, бе? Къде си излязох? Къде? Ти верно ли? Къде отиде, бе? Ти верно ли? Къде сте? Оле, къде отиде, бе? Ти, вие какво? Как? Къде си, бе? Навали избя... Нещо ме сте... А, вътре! Къде? Етаж вътре! Чувам. Загубих го в сянката, брат. Герой му е като сянка. Аз взе бяла колица. Взе тази бялата кола за тебе, бе! А! Банта ми почти мъртва. Не! Не! Ур! Брат! Ама са малко стъкнат. Тая твоята кола е много... Къде сте? А, не, вижи, имам много мъртва. Къде сте? На паркинга. Излез, чочко! Излез от паркинга, сега ще го шибам. В глухата уличка към трава на интересното. Леле! Как се научи да летиш, бе? Тук още умрях. Как се научи да летиш, бе? Това, така го изтрех през кучи сградата. Опа! Тема се да се научи да лети. Ами аз мисля, че това беше подобаваща смърт, защото 16 минути бягах. Забравих да си сложа колана. Еми, толкова беше, хора. Забравих да си сложа колана и умрях малко нелепо накрая. Все пак криницата стана доста забавна за нас, надявам се и за вас. Ако е така, искате още подобни, като ние ще ги подобряваме с времето, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до скоро!